Първо ми се иска да кажа, че ако имаме лятно бебе, не е добре да нанасяме слънцезащита до 6-тия месец. Препоръчвате момента... ли изобщо да се ходи на плаж с толкова малко дете? Различни са съветите. Бих казала много рано сутрин и много късно след обяд. Има така някои фирми, които създадоха продукти за тази възраст и то е само така по експонирани зони, ако сме навън. Но истината е, че нито Американската, нито Европейската асоциация по дерматология не препоръчват прилагане на слънцезащитен продукт до 6-месечна възраст и това е важно да го знаем. Що се касае до избора на слънцезащита? Разбира се, тя трябва да е с минерален филтър. Аз мисля, че абсолютно всички детски слънцезащити са с такъв филтър, който просто действа като огледала, малки огледалца, които отразяват лъчите и не навлизат навътре в кожата. По отношение на формулата, разбира се, да е удобна за приложение. Примерно, тук е въпрос 50-я фактор на спрея, адекватен ли е на 50-я фактор? Същото ли е като 50-ти фактор на млякото? Абсолютно. Да. Същото нещо. То има Sun Protection Factor и слънцезащитен фактор 50. Разбира се, крема е малко по-така хидратиращ, докато спрея по-лек и по-индивидуално е така, кое повече ще ни допадне.